Здравейте, приятели! Ако ви харесват съдържанието на Momchi.bg, се абонирайте и лайкнете тук канала. В това видео, както сте прочели, ще има няколко македонски думи, които ще се опитате да познаете какви са на български. Първата е облакодер. Имате 5 секунди да познаете. 1, 2, 3, 4, 5. Облакодер е небостъргач. Да. Тук си имам бъдене. Втората е тепих. 5, 4, 3, 2, 1. Тепих е килим. И последната дума върти. Надали ще познаете и аз се зачудих. 1, 2, 3, 4, 5. Върти означава завой по неясна причина. Сега се абонирайте, лайкнете видеото и чао! После ми напишете в коментарите колко думи сте познали.